Здравейте, приятели на риболова! Днес е 12 април. Дошли сме с моя братовчет Биртан Видео, най-добрият оператор в окръга, да заснемем едно кратко клипче по случай откриването на язовир Стомната. Откриването ще бъде на 28 април. Ще ви чакаме, заповядайте! Първо искам да дам кратка информация за язовира. Намира се на околовръстния път между Русе и Силистра, край Тутракан, местно Стомната. Язовира е 100 декара. Постарали сме се да направим нещо за вас, да има благоприятни условия за риболов. Има натрошен асфалт и в дъждовно време може да се лови преспокойно. Предстои ни да застроим беседки, седници и крайпътно заведение. Заведението ще предлага скара и студени напитки и може би риба. Ще ви чакаме с нетърпение, заповядайте. Сега искам да дам кратка информация за рибите, които сме зарибили в язовира. Имаме различни видове сом, амур, толстолоб, каракуда, шаран, които килограмите им започват от зарибителен материал от 100 грама, 200, 300, 500 кг, 2. Масово са по 2 и по 3 кг. Но разбира се, имаме и доста големи трофейни риби за майсторите на риболова. Сега преминаваме към съществената част на филма. Първо ще се опитаме да излъжем някоя друга рибка на дънен риболов, а после ще се опитаме и с плувка. Тук са такъмите, приготвили сме ги и сега ще хвърляме и ще пробваме да изловим някоя риба. Добре. Сега преминаваме към оформянето на хранително петно. За целта ще използваме тази ракета. Ще се опитаме с жито и царевица да хвърлим ракетата и да заформим хранителното петно. И по този начин да примамим някоя друга рибка. Се слага житото и царевицата. Браво, майсторе! Затваря се ракетата. И сега ще хвърлим колко се може по-навътре. По този начин оформяме хранителното петно, там където ще се опитаме да хвърлим нашите пръчки. Няма да покажем цялото захранване, понеже ще хвърля около 10 ракети. И тая е втората и после още 6-7 и след това преминаваме към улова на рибите. Здравейте, приятели на риболова и от мене, аз съм Биртан Видео. Днеска с моя приятел Гарсито, в момента той е видеооператора. Ще се опитаме да ви покажем, по-точно да излъжем някоя друга рибка, като за целта първата част на филма, както обясни моя братовчет, ще ги морим на дъно и вече втората част на плувка. За дънния риболов ще използваме ще ловим на косъм. Те са предварително нагласени, купени от магазина. Не сме такива професионалисти, нали, да ги правим. И предварително сме нагласили захранка, пак копешка. Ето, може да види тук колегата с много хубав аромат. Мога и аз да се хапна. Така, за стръв ще използваме попъпче
10 мм. Ето, с зелен цвят. Аромата, доколкото знаме, мисля, че беше на мидички и така нататък. Царевичка варена и протеинови топчета, като за целта страфта ще я дипваме в този аромат. Нали, уж така показват по филмите. Той също е с дип Madix. Ще стопваме тук страфта и ще замятаме. Ами, долу-горе това е, да започваме вече с закачването на страфта и замятането навътре. Да си сменим пак. Значи първо си вземем малайчето и си го слагаме както подобава на пружинката. Хубаво натискаме при хвърлянето да не падне. На първата въдичка ще пробваме с протеиново топче. Ето го. За целта използваме тая бургийка, за да се направи дупка. Ето да е така. След това използваме тая игла, с която хващаме конеца и мушваме през дупката, която направихме с бургията. Нагласихме се страфта и сега е време вече да замятаме там, където захранихме. Сега вече ще чакам. Сега е ред на втората пръчка. Сложихме си малая и за стръв ще сложим попъпчето. Нанизахме си дипъпа и сега е ред да подтапим хубаво. Дипнахме и сега вече замятаме. Замятането. Поставяме пръчката, както сме гледали по филмите. Да се направим и малко на майстори. Това звъняло е. Ред е на третата пръчка. Това е метод Фидер, както знаете, драги зрители. Първо нанизваме царевичката, да може да покрием куката с царевица. Така. А след това по този начин хубаво напълваме
да може да се получи това нещо. И след това си хвърляме там, където сме си захранили. Сега ще се опитам да хвърля в устата на някой шаран. Малко аванс ще пускаме, защото има големи басамаци и да ни стане беля. Какво направихме сега? Метнахме и чакаме. Сега вече сме си хвърлили всичките пръчки и чакаме да ловим някоя рибка. Дано да имаме късмет и да ви покажем, че имаме големи трофейни риби тук на нашия язовир. Драги зрители, имам удар на втората сопа. Това е с поп-апа, нали? Ето и добро парче. Не. Века ардерим се. Хубаво шаранче. Айде слез да кепус. О, шаро! Опа! Иди, бре! Иди! Айде, Фидерчето! Я да видим сега. Добре се нагъва. Водоросите реки. Влизало водоросите за кота. Не е майко на водоросите. Просто от водоросите той... Малко е, нали? Кило. Водоросите го правят да тежи. И още една засечка. Да видим сега. Ура! Трафан! Рибътра! Така. Отново на поп-ап ни взема. Сега да видим калибърчето.
Как е, бе, майстори, идва ли? Тук е връбчет. Вътре. Вземай кепа. От водораслите изглежда, че За съжаление, днеска не можем да излъжем големите риби. Нищо. Иди ли? Идре! Голям бе? Голям бе. И пак кълвани на фидера. Да видим този път какъв ще е късмета. Я ела те пиленца при Батко! Да му ширите сладко, сладко! Еми, за съжаление, откачи се. Стават такива неща. Я, още един удар има, мисля, че. Той е отпуснал сякаш. Някъде е спън. Някъде е спън. Отпуснал е доста. Вътре ли? Долу на поп-ъп. Добре. Идеално. Добре. Гарси, ай вари му кипа се. Къде е кипа? Ай къде е там? Тук няма такова. Ловче хубавичък. И браво. Браво на майсторите. Браво, браво. Кой е добро? Кой е добро, Мартин? Гледай, собственика да го целува. И този приятел се казва Мартин, той има късмет. Той иде и фана голема риба. Той със салата дойде. Браво. Добре. Лека по лека. Става работа. Ох, добър е. Мерси, този път, ако не го изкараш, хвърлям това водата, да знаеш. Хубаво иди. О, браво. Епа! Ай, фидерчето. Опа! Видеооператора малко да спава. Надяваме се, че идва нещо хубаво. На сопата сякаш е нещо добре. Добре, добре.
хубаво бе. Си добро, ме. Отново на попълчи. О, почва.